Здравейте всички! Отново снимаме в София, където продължаваме да възстановяваме ритуалите, които изтрихме, но сега правим по-хубави, по-добри, мои авторски. Никой повече не може да претендира за нищо и да ни казва как да работим и какво да правим. Затова е хубаво човек да бъде винаги независим и да не му се налага да се съобразява. Особено когато иска да твори, за да няма кой да го ограничава. Днешният ритуал отново ще бъде с славянски богове и славянски руни. И след това ще изцеляваме дух, душа, тяло и ще получим духовна, душевна, емоционална свобода. Така. Призовавам всички родни славянски богове и връзката им с нашите дух, душа и тяло. Възстановявам, възраждам славянската душа. Активирам ДНК кодовете и генетичната памет на мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моят род и техния род. Възстановявам нашата енергийна и душевна свобода. И с тяхната сила нека се възстанови правото на мен и всички, които ме слушат, на свободна воля и божествената закрила на нашите древни предци, която да се разпростре в бъдеще на нашите синове, дъщери и внуци. Мои богове и мой висш аз, създателю на всички богове, помогни ми на мен, кажете имената си и имената на своите близки, любими хора. Да възстановя правото си на свободна воля на всички нива, тела, измерения и светове и да си върна правото на свободен избор. Освободи ме от всевъзможни подчинения, навъждения, внушения, негативни програми и въздействия и порабощения, които блокират моята свободна воля. Освободи ме от всевъзможни кармични възли, дългове, капани и задънени улици. Примахни от съзнанието, подсъзнанието и безсъзнанието ми всевъзможни мороки, илюзии, заблуди, негативни сценарии, внушени убеждения, всевъзможни ведоми, неведоми, негативни, чужди влияния и ми помогни да се съединя със своя дух и да добия цялостност, като всичко ще се случва без никаква вреда за мен. Кажете имената, своето име, имената на близките. Както и без никаква вреда за моите близки, любими хора. Кажете имената на своите близки, любими хора. Нашите домашни любимци без никаква вреда във всички наши материални, духовни сфери и аспекти. Руническият став работи с силата на стихиите и враговете в името на боговете, до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което се освобождава с любов и благодарност към руните и боговете. Активираме. Програмите. Активираме руните. Славянските руни са не по-малко силни от скандинавските и другите, а в комбинация с българските стават супер. Декларирам намерението си, използвайки закона за свобода на избора, даден ми при раждането. Съгласно естеството и с този знак, със силата на този знак, чрез името и силата на нашите богове и предци,
Под закрилата и покровителството на нашите богове и предци, с благословията на предшествениците ми и първосъздателят на моя род, както и с благословията на Всевишния по волята на нашите богове и предци. Унищожаваме всякакви договори, които сме сключили съзнателно или несъзнателно. И ни вредят и ни пречат да живеем щастливо. Това са такива, примерно, несъзнателни договори, обети. Примерно, една наша ученичка разказа как майка е била болна и тя е казала, защото се е казали, че ще умира, е казала: пощадете майка ми и вземете второто ми дете. И след години, майка и същия ден оздравяла, а след години нейното дете починало. Също така една друга наша мацка, детето е било болно и тя казала: вземете мъжа ми, оставете ми детето. И мъжа естествено шляк, любовница, разбива си семейството, но детето оцелява. И после на нея ни върви в любовта и не може да си намери мъж, нали, след такъв обет. Разрушаваме всякакви такива неща. Отец мой, Бог на боговете, прародител род, Всевишния род, нашите богове и предци, Велес, Перун, Семаргъл, духове, помогнете ми, кажете своето име и имената на своите близки. Моля ви, анулирайте на всички нива на битието, по всяко време, във всички пространства, всичко, което противоречи на естествения ми енергиен обмен, увреждащи ме споразумения, обети, договори, сключени от мен, с която и да е форма, с всяка форма на живот, хора, същества, сили, егрегори и всичко съществуващо, ведоми и неведоми от мен, които ме обвързват с обещания, задължения, клетви, обети, аскези, включително тези, които ми се придават по родословие и кръв, и други възлови контракти, познати и непознати за мен, на каквото и да е предписание чрез договори с всякаква форма на живот, с когото и да е било, във връзка с всяка ситуация, възникнала в живота ми, във всички аспекти на битието и други, доброволно или не, съзнателно и несъзнателно дадени от мен, на когото и да било задължения и обещания във всякакво съдържание и естество, позволяващи им да ми навредят по един или друг начин, в познат или непознат за мен начин, магически, енергиен, физичен, психологически, известен и неизвестен за мен начин, нарушавайки целостта ми. Позволявам си да бъда свободен от задълженията си, от всички и всичко. Освобождавам всичко и всички от задълженията към мен. Печеля свободата си, дадена ми от Бог. Всички сключени, всички посочени споразумения, спогодби, обети, договори и техните копия се изгарят от силата на този знак. Превръщат се в универсални енергии, които се използват за възстановяването на моята цялост и възстановяването на енергийния ми енергийно-информационен обмен. Със силата на този знак всички блокове, клипове, мисловни форми, наложени спомени, модели, програми, подпрограми и всичко, което блокира и изкривява процесите на естествения енергиен обмен в моята многоизмерна структура, моето вътрешно пространство с формите и формите на живота около мен, с заобикалящото ме пространство, свързано с унищожените договори, се изгаря без да навреди на мен и другите. Превръща се в универсални енергии. Освободената енергия отива за възстановяване на естествения енергиен обмен и възстановяването на моята цялостност. Даденият став работи без никаква вреда на всички нива и аспекти за мен и моите близки с силата на стихиите и боговете, както и с енергията на враговете. Сега създаваме асансьор, трансформатор и портал и ще се изчистваме от всякакви същества, същности, негатив. Ще го връщаме там, откъдето е дошъл. И ще наказваме враговете също. По много мазен и готин начин. Любимото ми нещо. Така. Създаваме асансьори, пращаме негатива и същностите у дома. Цялата магическа енергийна негативност на природата, позната и непозната за мен, кажете своите имена, имената на своите близки, любими хора.
на всички нива на битието, всичко, което е чуждо за, кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Във вътрешното пространство се изпраща към асансьора. Изчиства се от частици от енергията на, кажете своите имена и имената на близките. И всичко това се изпраща на собственика. Всеки му своето получава, както заслужава, лесно преминавайки през всяка защита. Всичко, което принадлежи на, кажете своето име и имената на своите близки. И се намира при враговете ни, или мастери, или при съществуващите, или други форми на живот, или скрито от тях от нас в околното пространство или вътрешното пространство на други хора, или други форми на живот, се изпраща свободно към асансьора. В асансьора постъпващите частици се трансформират, измиват, възстановяват до първоначалното им работно състояние и се връщат на, кажете своето име и имената на своите близки. При влизане в асансьора на същността от всякакъв план и произход, силата на руните унищожава всички договори, които принуждават същността да работи във вреда на, кажете своето име и имената на своите близки. Същността се почиства от чужди за нея частици, енергии и без да се навреди на нейната структура и другите, се изпраща през портала до нейното измерение, там където се предполага, че е в съответствие с предназначението си и където може да продължи развитието си. Порталът се отваря за всяка същност по-отделно и това е еднопосочен път, без никаква възможност за връщане обратно. Порталът се отваря толкова пъти, колкото е необходимо. Натрупаната мръсотия от всички процедури се изгаря и отмива, като се изключват негативните ситуации в плана на събитията на, кажете своето име, имената на своите близки. Прекъсват всички канали, породили негативна връзка между, кажете своето име и имената на своите близки. Враговете и мастерите. Дадения став работи за, кажете своето име и имената на своите близки. Леко, без енергийни кризи, нежно, хармонично, лесно, с максимален комфорт, безболезнено, без хоспитализации, без операции, без увреждане на психическото, физическото, енергийното здраве, благополучие, богатство, имущество и без вреда на нашите домашни любимци. Даденият став работи без да навреди на моите добри духове и добрите духове на моят дом, без да навреди на физическото, психическото, енергийно здраве на моето домакинство и кръвна линия. Кажете имената на своите близки. И без никаква вреда на нашето движимо-недвижимо имущество и всички наши животни. Нека от момента на активиране дадения став да работи под егидата и защитата на боговете в пълна хармония с всички други ставови програми, активирани от мен, и да пропуска магията и влиянията, създадени от мен в моя полза. След активиране на работата си, дадения став използва универсална енергия на Вселената от естествени източници, от силата на боговете и силата на враговете. Даденият став е валиден до пълното изпълнение на възложената му задача или докато работата бъде спряна чрез деактивиране, като никой освен мен не може да деактивира тази програма, след което ще бъде освободен с благодарност към руните и боговете. Така е и така да бъде. Истина, заклето, благодаря. Тази сила, тази програма е много силна и ни дава пълно изцеление, освобождение от негативни програми, обсебвания, фикс идеи и задънени ситуации, както и примахва сложните отношения с другите в нашия живот. Това беше от нас. Гледайте я повечко пъти и се изцелявайте, радвайте се, ви чакам естествено с добри новини. Чао, чао!